Виж, братле, знаеш ли, че аз знам една история за тебе. От първо лице ти си ми разказал. Аз съм ти разказал много истории, така ме шахматираш. Да, да, да. Не, това е съвсем в началото. Когато ти се явяваш в Преслави Трифонов, в поправим, защото той направи безумно много малки Расмей формати. Слави. Расмей Слави ли беше? Да, ли беше Расмей актьор? Слави. В Расмей Слави се яви. Кажи ми за тогава, Дули през това време ще го намери и ще напише Антоан Петров Расмей Слави. И ще... Как се нави ти да отидеш да разсмееш Слави, а ти го имитираш доста добре, братле? Аз тогава не знаех, че го имитирам добре. Аз, брат, тогава съм на 16 години. Колко? На 16. Аз мисля, си бил по-голям, бе. Не, на 16. Аз изглеждам, по-възрастен по принцип, защото съм мъдър и много... Да, да, да. И съм много интелигентен. И това ме се старя. А, не е това. Той е в, в сайта. В сайта на Слави. Той го няма вече, този сайт. Не, има го. Ето го отгоре. Дули! Ага. Аре, бе, Дули, бе! Дули! Антоан Петров, шоуто на Слави, 28 септември 2012 година. Казах ти, че го няма. Няма ли видео? Няма видео. По-добре! Значи не си участвал, ние за какво говорим. Не съм участвал, да, сменим темата. Не, кажи ми наистина за там. Това ми е, брат, това ми е много кринч. Ако преди какво да излезеш пред Слави там, бе? Сега ще ти кажа, значи Расмей Слави, записваше се, просто праше един имейл на тяхната поща, да, с там имена, без клипчета, без нищо. Просто имена, искаш да участваш, защото там участват всеки хора. Нали, няма да... Всички видяхме, участват всеки хора. Да. И ме записаха, не помня кой, брат, някакви приятели ме записаха от квартала. А, не си ти искал? Не съм си записвал. Те са преценили, копали, ще разсмееш Слави, сте записани. Да, те са преценили, че ще разсмееш Слави, защото ние се събираме в квартала, братле, люпиме семки, аз съм манинджела. Да не слушай сега, каква е историята. Аз си пътувам в 8-8, помня го много, защото това е, нали, жестоко нещо, което ми се случва в живота. Пътувам в 8-8 и тъмън си слизам на спирката аз на Геме Димитров и ми звъни телефона, дигам Сони Ериксона. Сони Ериксона, да, значи хората бяха с айфони, тогава си бях Сони Ериксон. Здравейте от някоя жена. От шоуто на Слави се обаждаме за конкурса Расмей Слави. Аз знам все пак за конкурса. Да. Ние сме си уговорили явно там на базик в компанията и някой след това решил да ме запише. И аз шок. Мат, брат. Не знам какво става. Да, викам, да, ми заповядайте на кастинг. И аз обаче, викам, копале, това е шанс. Нещо се случва. Тогава нито искам да ставам актьор. Е, това беше въпрос. Искаш ли да занимаваш това? Не, брат, аз тогава, значи това случва септември месец, аз лятото съм приключил с спорта и с футбола тогава. Ти по това време играеш в Славия? Вече играх в Костинброд. Елит. О, Елит, Лучи играеше в Елит. А, ти си вратар. С Лучи се познавам оттам. А, ти и Лучи бехте вратари в Елит? Да. Верно, че така бе, да. Това е по-голям, да, и се запознахме там, на някакви тренировки сме били заедно. Не сме били в един отбор. Да. И аз лятото приключвам с това. Приключвам с футбола, не знам какво ще правя. 11-ти клас започвам. Да. И ми се случва това да отида на кастинг, ага, на Расмей Слави. И аз съм надъхнал и викам, супер. Аз какво мога да правя? Аз имитирам. И от тогава още имитирам някакви образи, най-вече от шоуто на Слави. Аз съм мега голям фен на шоуто на Слави. Да, отиваш да имитираш нещата, които те правят. Да, отивам да имитирам нещата, които те правят с, нали, сещаш какъв ми е била кълик. Факт, тактика е това на 16 годишното момче. Да. Това мога, това правя, брат. Да, и каквото допълнително нещо. Всичките ми тъпоти като таланти, които мога към този момент, аз решавам да ги представя пред тия хора и да всичко стане. Всичко на куп. Не да знам, повечето неща аз. И какво всичко изигра? На куп, аз не мога да правя 200 неща, аз към този момент правя 5 неща, братле. Какво изигра? Какво изигра? Вече пред Слави. Защото има кастинг преди това ли? При това отиваш при там ред колегията. Там, да, ред колегията. Всичките там отиваш. Да. Те все пак правят някакво сито има. Да. Нали, не може да... Като ми попа. Помниш ли го? Ти ли... Не си бил малък тогава. Не, за какво? Имаше един поп, дето разказваше някакви вицове. И разказва вица, разказва и вица завършва с някакъв кур. И попа седи, сарасо, брат. Не знам дали беше истински поп. Да. И седи и стига до финала, дето трябва да кажа кур или нещо такова. Да. И маха отгоре, братле, как се казват тия шапките на попа. Шапката. Маха шапката и си залепил тук един кур. И така разказва вица. Да, затова ситото не мисля, че е било много ситно. Да, да, да. И стигаме до там. Аз и попа с кура. Да. И Димитър Андреев. Малко, да, дето спечели. Да. Така, ето, върши, той спечели. А, така. И аз отивам и правя някакви имитации. Пената, който мога, оня третия.
Те се съсипват да ми се смеят и да ми се радват и ми звънат и ще ходя вече аз в шоуто на Слави. В BTV, Live Bate. В BTV и тогава... Слави още си е най-силното шоу към това. Силата си, да. Силата си, братле. Аз съм бесен. В смисъл, не фен, ама от много малък слушам Слави и винаги съм гледал шоуто и съм бесен фен на Краси и на всичките. И аз в един момент на 16 отивам там да се циркосвам. Да, бе, да. Нещо такова. И... Накратко, какво става там? Супер притеснение, както и да е, обявяват ме мене, слизам аз, образа ми е, направил съм пак някаква компилация, някакъв скетч. Доктор Ливайн, Тони Стораро, Джоко Росич. Доктор Ливайн, Джоко Росич, Тони Стораро. Как ги обединявам в един образ на 16 години? Как гений, брат. Гений. Гений, брат. Гения тука. Разказвач на историята ми е Владо Варгала. А, така. Да. Ти Владо ли имитираш? Копър, как ти имитираш? Не, аз тогава, брат, не го имитирам Владо. И да. Това е много гадно да го гледам, защото не е добре. Но да. Както и да е, решам, че това ми хрумва. Някой трябва да намери. Чуд Владо Варгала, винаги всички скетчове са му, компанията, здравейте, и почва да разказва някаква история, бате. И тако. И аз си обличам едно кожено яке. Да. Взимам на майка ми едни бижута, златни, защото той ходи златни вериги. Откъде златни бижута тогава? Някакви златни вериги, някакви неща. Майка ми е фризьор и ми прави на една диадема, защото той пае с дълга коса. Да, аз съм с къса прави... коса. И ми прави киче. А, yes. И ми прави всичко, нали съеш колко импровизирано. Да. Не му тия. И аз отивам с този костюм. Кожаното яке и с това. Почвам си разказвам историята и историята ми беше много добре всъщност написана сценарно. Да. Влади Варгалас, как се е прибрал и така, и си посна телевизора и смеят програмите. Доктор Ливайн по-ната програма. А, смеят програмата. Тони... Нали има нещо? Не е да. Просто така. И тогава Слави беше застанал е така през цялото време и се радва. Да. Не е да ме е гледал строго. Да. И се радва нещо, обаче застанал е така. Аз не успявам да го разсмея. В един момент даже стигам до то, защото стана кринч малко, защото аз си свършвам скетча. Не съм измислил повече. Да. Той сиди така. Продължава стои. Да, и аз викам, те това е, свърши. Ами те това. Няма какво да е повече. Да. И викам, това беше Слави. Викам, какво повече ти представя до тук. И вътре съм гадно. Кринч. Бие някакъв гонг. Ти не успя да разсмееш Слави. И аз съм зае. Дойдох тук, при вас, дето ви обожавам и исках да съм с вас и да ви разсмея. Не стана, обаче Иво Сиромахов. Слави, ти се криеш. Антуан е много артистичен. Не знам си какво. Както и да е. Здравейте, компанията! Как сме? Как ти си, Антуан Петров? Точно така. Откъде си? От София. От София. Колко си години? 16. Да. Браво. С кого се занимаваш? Учиш предполагам. Уча. Къде? В Седмо. Седмо кво? Седмо сол, свети седмочисленици. Седмо сол, седмо свети седмочисленици. Да, браво. Готов ли си? Да. Да кажем. Окей. Добре. Давай. Да почвам. Давай. Прибирам се един ден у нас, пускам телевизора, нещо да музика, малко така да разлабим, пускам една програма и няма такава песен, батко, като почна. Йовано, Йованке, а аз тебе ме чакам, дома да ми дойдеш, а ти не довадиш душо, сърце мое, Йовано. А те чакам, Йовано, песен да ми спееш, как са разсъвдели бахчите, разпукали се люлеци, замирисали девойки, а син болен, болен, откакто се родия. Те зато и те чакам, Йовано, дома да ми дойдеш, а ти не довадиш душо, сърце мое. Йовано. Обаче, батко, нема. Фана ме неква депресия, смених програмата и като се почна. Ни ме бизнес, ни ме пери. Ни ме изегре цигери. Нема. Това стана ми готино, нема и две минути кеф и като ми се появи един сминдух, почна някакви реклами да разправя, застана пред мене такъв. Застава и ми вика. От 48 години продавам на коленките ми. Вече краката не ме държат. Общо взето, това е, което мога да ти представя. Слави, разбираш ли?
не успя да разсмееш Слави! Както и да е, тръгвам си оттам. И не успях да разсмея Слави. Да. И всеки път, радвам се, че вече го няма, защото като съм си говорил с приятели и им разказвам, аз бях при Слави. Ей, копаре, дай да видим. Аз съм, не, няма го никъде. Не мога. Не, аз го намерих в сайта на Слави. Е, вече... как те го намират, дули не? Махнато е. Е, копале. Това е много хубаво. Съжалявам. Това е много хубаво. Не мога да намерим начин. Да. Нека имам някаква снимка, където съм от образа там. Естествено във Фейсбука. Добре, аз за първ път станах известен, копале. Да, почувствал ли си известен? Не, станах. Как си станал? За един ден станах известен. Къде? Насякъде. В смисъл по улиците. Да, аз да. На този момент съм Анди, Андо, вратарчето. И тренирам в Костинброд. Те знаеха ли за този автомат? И ми само познати. И в един момент... Ай, аж кой иде? Мистър? Е, настани се там, има столчета. Публиката, да. А, днеска си в публиката? Да. О, дами и господа, днеска пацва и в публиката. Ето го. А, ти се е постригал? Да. Ей, би ти наш, че... Добре. Айде да от времето сега. Добре, добре. Чакай, че той разказва много интересно. Да, да. Кажи ми за това. И ти ставаш известен. Аз станах известен, брат. Станах известен, защото на следващия ден... На следващия ден имах някаква работа по центъра, работа. Аз там учех. Но беше примерно, де да знам, събота. И аз слизам по центъра и хората се обръщат и почват да гледат по мен. И да се спобутват. Да, това е то. Това е то. Аз съм бил 3 минути и 30 секунди по телевизията, братле. Да, и тогава за първ път бях такъв. И Фейсбук нямаше нищо друго. Фейсбук ми бъдат някакви покани за приятелство. Аз съм копане. Ето. Аз съм известен. Аз съм известен, брат. Какво да стане? Аз ги убих. Не успях. Обаче ли какво става? Оттам запалили са по актьор лъка, така да кажем, като по този най-. Аз си тръгнах с майма в колата. Мамо, спри го. Мамо, спри го. Да. Тръгнах си с майка ми с колата и казвам такъв, аз съм спортната злоба още ме държи. Само 3 месеца са минали. Да. И си викам, ей, към някой ден ще стана достатъчно голям, че да ме поканиш ти специално лично. Защото имаш нужда да ме поканиш. Слави при тебе. Да, такъв. Така, представяш си на 16, такъв си. Да, брат, Слави, ти ще ме поканиш. Ти представяш си, брат, колко съм да. Да. И не ме покани още. Е, да, аз съм гледал, че ти си играл в шоуто на Слави образи. Да, след това. О, да, ето, всъщност, да, може поканиха? Да ме покани от той да. Лично, но все пак да. След това ме потърсиха. След това ти игра в след шоуто това, 7-8 вече. Няма значение. Не значение, беше скетч в и шоуто след това, на Слави. Да, след това ме потърсиха, играх в... Имаше, то вече не върви това предаване. Вечерта на актьорите. Да. Не беше го има. След това, няма значение. Но, но там да. Игра. Гледах, ти беше много смешно. И беха избрали няколко актьора. Но да. Ти беше наистина много смешен. Да, там ме поканиха, бях качил едно клипче в Фейсбук, където имитирам Коцето, не знам си кой, се носа да. В изповеданията на Big Brother да. И гласа на Big Brother. И един ден, гледай какво нещо, толкова години са минали, един ден в реквестите във Фейсбук получавам от някаква жена, здравейте, аз съм Еди, коя си от 7-8 TV, искам да ви покана вечерта на актьорите. И аз кажам това нещо и се развълнах повече от всичко верно. Друго до момента, което ми се случва, брат. От всичко друго. Смятай, дори се вълнувах повече само на това съобщение във Фейсбук, отколкото когато разбрах, че ще участвам в капките. Само това. Виж какво нещо е, брат. Какво наслагването с годините, брат. И не само, и идеализирането на някакви образи. Да, да. Брат, ти там специално си идеализирал много образи. А всички, само... брат. Както сме си говорили. Дули, какво по дяволите търсиш изобщо? Вечерите на актьорите са сами. Ами няма да го намериш. Няма така. Намериш. Да. Всички опити на Дули са неуспешни. Ама всички, брат. Направи стотици образи, всички стотици опити. Ти правиш стотици образи, той прави стотици опити. Той е успешни, но неговите далеч неуспешни. Да. И добре, да, ти в крайна сметка там се запалваш, нали? Кажеш, братле, ще хора да се пробвам на надвис, капания надвис. Не, още не съм запален за надвис. Тогава, брат, гледай какво става. Тогава с една приятелка от моя квартал, тя сега е адвокат. За Слави. За аз Слави. Съм го идеализирал по същия начин, да. Брат. И когато ми се обади да участвам в заедно, песента заедно, беше много магически момент. Няма такова нещо, брат. Нали? Да, брат. Това е... Той, аз затова казах, исках да му напиша едно писмо преди време. На Слави ли? Да. Слави е мембър тук, той гледа. Да, Слави. Исках да ти напиша едно писмо, с което ти... А това ще я кажа, кажи го като Слави му го кажи.
Исках ти благодаря. Защото според мен... Не, това е искрено към него. Исках да му напиша, е такова чувство ме обзе, да му напиша едно писмо, му каже, ей, благодаря ти, защото заради твоето не, в кавички, нали, заради това, което стана тогава, аз като че ли оттам тръгна всичко. Там тръгна това да се занимавам с актьорство, изобщо да съм на сцена, да тръгна по този път. Заради не, Ами да, така си навързах един ден, си направих ретроспекция и мисля, че беше заради нето. Не заради датата са много малко към момента. Да. И те сигурно са много малко като цяло, повечето ще не. В кариерата да. Са така. Всеки. И след това, това тръгнах ти казвам с една моя приятелка, тя беше тръгнала в някаква много аматьорска школа за актьорско майсторство. Искаш сме, и аз викам, айде. Още не съм решил какво ще правя. Да, ма се навиваш да идеш на това. Да. И аз към този момент и казвам, че в 11-ти клас и имам бизнес, сериозен. Ти имаш бизнес? Да. Бележки ли продаваш? Клас, не. Какво правиш? Не. Всичко продавах. Брат, всичко. Всичко? Продавах пиле мляко. Пиле мляко, да. Значи тогава беше продавалник. Да. И, ти си... и беше безплатно, вече се плаща. Продавал ли си нещо абсурдно? Бизнеса ми се съкруши след като го направих там по 2 лева на обява за една седмица. Но тогава нямаше. Тогава имах един стар компютър и го разфасовах на части и реших да продавам частите от този компютър на дребно, защото така оскъпявам процеса. И продавах, примерно продавах си CD-то, CD-ROM-а, брат. И го продах за 10 лева и ми го купуваха. Един от изперих, примерно го пращах в секунд и той го купуваше, брат. Верно. Да, изкарвах пари по този начин. И телефона ми се беше запалил копане. Сони Ериксона гори. Брат, Сони Ериксона гори. Аз в 11-ти клас отивам, фърлил съм футбола, слизам от метрото, взимам си едно трифено от лавката, на метрото там от, да, взимам си трифеното, палим си една цигара, братле, отивам за втора смена, брат, на училище долу на центъра на Коня. Брат. И телефона, братле, докато стигна те са 500 метра, братле. Имате ли си ни да, не мога, аз вече асистенци търсих, братле, разбираш си, да, клавитура, това мама мишка. Копале, продал съм си един лаптоп, който беше счупен, нищо не му работеше и го продавах за 150 лева тогава, пълния пари. Това ти му говоря, пълния пари, братле. На уния кинт. И ми звъни сет, нали, така, аз съм, затова ти казвам, и дигам телефона и просто, ну, днес ще ви го правят утре, да, добре, 10-15 лет, те се пазарят по телефона, аз търговец, си към по 12, не слизам. И... Не е нормално, брат. Брат, това наистина беше така. И тия реплики са едински от тогава. Не ги не играм. Ти е по 12, не слизам. Брат, да, пазар, да. И ми звъни един телефон и пак си викам, копале, сега тук трябва да продам нещо. Да. Някаква възрастна жена, викам, трябва да си купува CD-ROM или флопи. Това ще си купи тази жена. Аз продах всичко, брат. Аз дам пример с компютър. Да. Здравейте, казвам се Богдана Костуркова, аз съм драматург на Театър София. Оу. И аз... Так, какво ще искам? Изобщо не знам, брат, какво е драматург, знам, че има Театър София. Да, това го знаем. Но все пак съм респектиран. Да. Към да, здравейте. Ами директор на театъра Ирина Константинов иска да се срещна с вас. Аре, бе. И аз чувам директор и аз съм 11-ти, когато си съм малко... Имам отсъствие. Директор, какво ще ми... А, директор. На театъра, добре, няма проблем. Да, добре. И отивам аз един ден. В 11-ти клас ходих с едно лилаво. Промазано яки с пухче. Ау, пухчетата бяха задължителни. Да, и бях с една прическа с гелче Кристиано Роналдо. Да, да. Бях с убици, копали, имам дубки от убици. Кай, честно. Брат, аз бях и мега фен, освен на Слави Трифонов и на Кристиано Роналдо, както може да се усетиш. И аз съм малко келеме. Да. И ти си при директора. И отивам при директора на Театър София по това, в този вид. Да. И влизам и добър ден, здравейте. Той си един, господин Ринай. Така и така, искам да ви поканя за една роля в театъра. Аз ви гледах в шоуто на Слави. Това се случва примерно 2 месеца и половина след шоуто на Слави. Да. Аз ви гледах шоуто на Слави, много сте артистичен. Не ми е говорил на вие най-вероятно. Да. Аз си го представям, звучи по-добре. много си артистичен, искам да ви поканя за една пиеса. Те Театър София правят постоянно конкурси за български пиеси. Някакво момиче е написала някаква пиеса за ученик и учителка. Монолози. И аз съм 11-ти клас, бил съм артистичен, той ме видял, сетил се човека, викнал ме, дай да играеш ти ученика. Мария Статулова ще играе учителката. Уха! И аз казвам това на майка ми, тя ми вика, Мария Статулова, аз викам, да, човек. Какво? Коята? Коя... Брат, аз... Коята? Коята? Какво става? Да, бе, тя е голяма. Викам, да, супер, много хубаво.
И почвам репетиции в театър София в 11-ти клас, след шоуто на Слави. Викам, кариерата ми тръгва много стремглаво нагоре. Да, да. Вече съм известен, вече не е толкова, но първите ден и половина бях. Да. Но все пак, вече роля в театъра, първа роля. Да, верно е. И започвам репетиции с Мария Статулова, ходя в театъра всеки ден сутринта преди училище. Аз съм много голям. И тогава го прави едно момче, той е втори курсов надвис, режисьор, той ще поставя постановката. Да. И още едно момче ще играе на моите роли, ние ще се въртим. Сега не мога театъра да разчита пак само на мен, на, да, на ме да. Фърли. Той също втори курс, е в един клас. Това момче вече има роля в театъра една. Така. И почваме репетиции, почваме. И в един момент ние сме се разбрали с режисьора да си звъниме. Той ми звъни, когато да. Има репетиции. Да. Аз на театър съм ходил примерно веднъж преди това. След това почнах. И то на кукла, като дете. Примерно, да. Даже в училище не ходих с, нали, казах там с класа, да. На кодете, на байк, ганю, на не знам си. На хъшо, е, да. На нищо, брат, не съм ходил. И в един момент този човек спира да ми звъни. Аз викам, няма репетиции. Обаче той не ми звъни. Аре, аз пак си викам, няма репетиции. Един ден майка ми отново каза, бе, звъни му на този човек да видите какво става. Викам, добре, я звън към аз. Викам, бе, репетиции, кога ще имаме? Ела утре. И много резко. Много резко, да, изведнъж проимахме репетиции. Отивам, брат, на репетиции. Ние сме, аз като съм ходил, сме били до трета сцена, най-образно казано. Отивам и са на шеста. Те си имали репетиции, обаче не ми звънат за репетиции. Аз не мога кажа, що. Аз само съм предполагал, що. Да я знам. И, що според теб? И какво ста? Защото не те е харесал това. Еми, пример. Постановчик. Или актьора. Да сме конкуренция на ролята. Аха. Де да знам. Няма значение нещо. Да, обаче да. Не ходя на репетиции и не съм извънели за репетиции. И аз се ядосвам за това, защото са ме пребали по някакъв начин и викам, еми, гледай си работата, пак спортната злоба се обажда, да. Аз ще стана актьор тогава. И ще влязах в натис, защото аз тогава за първ път влязох в натис за сградата, защото той, нали, така ме втори курс и ме викаш там на репетиции с него да. И в театъра и тогава също се сблъсках с надписи и с какво стават. И след като ме прецаха, викам, аз ще стана актьор. И стана и не има моса да уредиш. Да. От мене. Спортна злоба. Да. Такава. Яка. И така се надъх. Ето, това е причината да искам да стана актьор. Как влизаш ти в следване, братле? Кой те следва по това време тебе? Никой. Брат, никой не ме следва. Е, добре, ти как се зоваш? Кастинг ли разбираш? Какво има? Кастинг, случва? Да, кастинг. Ама си... това ти е първото нещо, което снимате, нали? Не е само театър. Или преди това снимал? Преди това е само театър. Преди това не съм снимал. Преди това ходех като статист, братле, горе на Бояна да ти дадат сандвичи вода. Да, там всички сме ходили. Даже и аз съм ходил. Да. Е, да, такова съм ходил. А, ето, ето тук са с тия момичета. А, това е това момче, да, извинявам се. Да. Просто по друг начин изглежда. Тук са жена. Тук какво правиш? Тук са жена. Тук са жени Йоан, така ли? Тук Йоан се жени. Да, на... И ти какво е казваш? Те са завършили, това е след баба и са отишли на море. И се женат, и тук са бяха скарали нещо. И той се извинява, вика, не мога живея без тебе. Тук си чете, виж, че той не може да запомни. Да. Ти си ми моят живот, обичам те. Толкова много неща съм преживял с тебе. Балан. А, Балан. Да. Еш, а, Марио. Марио. А, какво стана тук? А, тук за всички, бе. И тия двете момичета. Да. Така де, това, се за мен. Да, де. Извинявам се. Ими аз съм трети курс в надвис тогава и нали така. Репетирам си дипломите представления, по цял ден кибича там, нямам 2 лева от джоба и изобщо не знам къде се намирам и какво ще става с мен. Един ден... тук това плащам ли ти? Тук ли? Да. О, тук... На серия тук, на снимачен ден. Тук, пари, тук вече ми плащаха на снимачен ден. Това е последния сезон. Това е последния сезон? Това е последния сезон, последната серия това. И чак тук са ти платили? Не, те ми платили. Слава Богу. Много късно. Ама ние започна така пак последователно, както всичко стана. Първият сезон ми даваха някакви скандални малко пари. Ма къде? Ама за да ви играеш? За игра в целия сезон, общо хонорар за целия сезон ми даваха някакви наистина супер. Пари сте дали тогава? Значи тръгвам. Звънат ми, обажда ми се, една Ирина го правиш тогава с Кико. Да. И отиваме. Тупнете го да. Задавих се. Ама здра. Да. И ми звънат, ела на каста, каза, само средината. Не знам откъде ми имат телефона. Нека са го взели. И отивам и Кико ми води кастинга. Да. И той играе жена. Кико игра жена, аз игра, това е някаква любовна сцена. Та жена може ли алергия нещо, кашляш ли? Не можа. Задържа с тогава. И трябваше да...
Трябваше да е той да е жената, и аз мъжа, и да си говорим отблизо, и той ме гледа така и ми подава. И спечелих кастинга бързо, бързо. Кажи да, кажи да. Да, да. И така. Ти взел кастинга. Я взех кастинга и Кико ми за нас след 15 минути тръгнах там от офиса. Вика, ти това е ролята. Викам, добре, кога ще дойдеш да говорим преговори за, за договор? Викам, о, преговори за договор. Добре, добре. Викам, утре. Добре, утре идвай. И той е Георги Овден, примерно. И аз отивам на Георги Овден. Викам, айде, днеска големия договор ще се подпише. Да. Отивам, той вика сега. Това са Seven Talents, са Seven Talent Media V-Box. Е, тогава с Facing да съм подписвам, те са продуценти. С Facing да съм, така. Да, трябва да загасим, като говорим за Facing да съм. Така. И подписваме договор за, там са примерно 10-12 епизоди. Те ми казват, ще получиш 200 лева бруто за целия сезон. Не се знае колко снимачни дни, какво, що. 200 лева за целия сезон? Да. И аз тогава съм все пак наясно, че това е... Това няма кой да дойде да го направи. Копале, ти през това време учиш... Аз учих Тотис, да. И сега ще играеш и... едва ли не в сериал. И ти кажа, че вземеш 200 пари, ти да. За какво ходи изобщо четвърта година да учиш? Не. Това е мега демотивиращо. Аз съм така. Да. Копале, за какво ставам актьор, ще взимам 200 лева? И обаче тогава... И взе ли ги? Взе ги. А, така, вземем парите. Взехим парите, брат. И после едва на прик втори сезон. Ти си им взел всичките пари, брат. Да. 200 лева за целия сезон. 200 лева за целия сезон, да. И примерно съм снимал 15 дена за тия 200 лева. Сеш, бруто, е дойдоха 100 и нещо. И аз като ги замах, това съм и наскоро си връщам в приложението. Бата, ти да беше продал един компютър, лаптоп. Ама не, той да вече го наприха платено. Не може. Нема, брат, неловерата свържи. Ама наскоро си връщах в... Да, в онлайн кредирането ми. Да. И това ми е първият ми сериозен хумор, 28.50 от Сатиричен театър Алеко Константинов. Благодаря ви. Моля. Те имам три хумора по 28.50. Да. Играх на Вестулка. В едно детско представление. Да. А престижно е. Чип и Дейл са горе-долу такива. Сериозно. И втори ми хумор сериозен, примерно той. Ясно. Аз първият ми хумор е 38 лева. Е, ти пак си повече първи ми. Е, това си ти. То са. Въпросът е как почва. И затова ти казвам, че след това постепенно, нали, втори сезон, казах малко така. Аре, аре малко, не... 500 лева. Та, върна. Е, нищо да ме дава 500 лева. Давай, какво ще правим, бе? Оп. Да, не им се дават 500 лева. И нека си измъкнахме малко повече. И вече виждам, че те ще правят този сезон и викам си... Трети. Трети. И викам... Значи тук Саши им тропа в маса и ми кажа, ей, дали ще плащате нещо малко по-свестно. Да, защото играе и все пак образа Йоан го има в... Да, бе, да. Викам тук сега, вече не мога да мръдат. Аз ако си тръгвам... Да. Това не е турски сериал, дето сменят актьорите по средата на сезон и изведнъж почва някакъв друг. Да, викаш, да. Кой е това? А, това е Мехмет. А, сменили са актьора. Това са сменили актьора. Да. Това много, много е гадно според мен да, да смееш. Това е ужасно, да. Викам, те тук мога спънат актьора, брат. Това е в интернет, мога пуснат кой си искат. Обаче да. Аз решавам, че те тук вече картица в мен и те не могат да направят нищо. Да. И се получи, не? А, дигнали хора? Да, дигнах. Тогава минах на снимачен ден. Тогава ми казах, искам на снимачен ден вече. По 100, поне. Поне по 100 на снимачен ден. Ами аз как повече. А, така. Те ми казаха, че съм Вергов и не мога ми да. Той взима двойно на това, което аз искам. Аз викам, супер, значи ето, всичко е точно. Не, да. Ми даде, ама, еди, както и да е, стигнахме до някакъв елементарен дат. Пари не си изкарал. Пари не съм изкарал. Е, това е въпрос. Да, пари не съм изкарал. Това, тази професия, много малко хора изкарват пари. Нали, говорим за пари, да, пари. Да, бе, да, да живееш. Как си трябва да си живееш, ти пак можеш да живееш, бе. Да, бе, не да. Да не живееш. Ама не, да. Не като да си го и учил и да си вишист по тази тема. Еми, бата, те, и... те са много хора завършат и други неща. Дето учат примерно 4 години икономика, те са много интересни специалности там. Икономика и финанси, финанси и икономика. Да. Не знам си какво управление и неуправление. Да. И после пак нямат работа. Да, бе, ама ти все пак имаш. И работиш по специалността. Еми, опитвам се. Да, това е и ти дават тия пари. Добре, сета. Да. И какво, как се чувстваш ти в този сериал, братле? По време на този сериал? Ставаш и пак известен, брат, това ми е любопитно. Ставам. Ставам, аз в този момент имам вече май Инстаграм, примерно, 2017 имам Инстаграм, да. Но това ми е нещо ново. Да. И не качвам нищо. И в един момент обаче виждам, защото те са вкарали там някакви, дето имат повече последователи и така. То така, Тита така. Беше първия сезон. Май. Тита, да, първия сезон. Аз не знаех кой е Тита. Браво. Да.
Верно ли? Не знаех, брат, коя е Тита тогава. Ама аз съм в надпис, бе, брат. Аз нищо не знам какво става. Аз забрах, че е там. Да, аз съм гледал само, примерно, най-телевизионното нещо е Big Brother. Ама знаеш къде е паметника на покойника? Ти, има ли някой от нас? Ти знаеш къде е паметника на покойника, брат. Ето. Да. И почнаха там да крада от хората, да виждам, че има и друго, освен надписи, че има нещо в социалните мрежи и че трябва да почна да качвам там и да събират хора и да ставам инфлуенсър, не мога и да стана. И така почнах да ставам известен оттам, брат. Лека по лека сред децата. Ма тогава то ми донесе много хубави неща, защото пък опит. Да, няма пари, няма нищо, ама се запознах с оператори, които вече... Да сбере въздух само. Да. Да. Иска ципа. Ай. Е, добре де, и от тук отиваш в килера. И там ти е в килера, това си е вече... метафора. Да. И от тук директно в килера. И от тук директно в килера. Ама там се запознах, ето Ники Илиев праше ки. Килера, оператори, които работят и по сериалите, примерно са снимали Скъпи наследници, работят по телевизионни сериали, те снимаха вече в последствие Изследваме и Килера, запознах се с хора, да натрупах опит пред камера и това е много важно. И това бих казал към всички, които искат да се занимават с това нещо, че няма как от началото да почнеш да изкарваш пари и да си звезда, ами може би трябва да направиш някакъв компромис, да работиш за малко пари в името на това, да... Не че съм го мислил толкова, че ще натрупам някакъв опит, ама си казах, е, пробай, нещо напри. Место по-добре, отколкото седиш на покойника. Защо бе, брат? Защо всички... Айде, не всички, не мога да кажа, не мога да ги генерализирам така. Огромна част от хората, които завършват надвис или учат в надвис, защо така сами се декласират от обществото, брат? Такива, е както ти кажеш, аз не знам коя е Тита, а как му не знаеш коя е Тита, бе, брат? Тя по това време Тита е излезнала от X Factor, там е станала известна. След това прави песни, популярна е, не е... Е, така да, няма. Да. Защо факт. Хората в надвис, които ще се занимават с изкуство и които ще се занимават с... Ще бъдат публични личности, брат. И ще влезнат в шоу-бизнеса, колкото и да ми говорят, че не е шоу-бизнес, театър е шоу-бизнес. Да. И защо тия да хора са така декласирани? Те са... Ау, мани, тук са, виж, само копале... Повечето са така, брат. Изкуство. Повечето са така. Аз никога не съм бил така. Аз не съм знал Тита, защото съм бил изкуство и не знам си какво. Напротив, аз винаги съм бил върл противник на това нещо. Виж, аз разбирам, че в надвис са хората, които не знаят. Аз разбирам, че и там се учи 8 часа, брат. Мен е ясно, че там отидеш сутринта и си тръгваш... 8 часа. Е повече ли? Брат, до... спали сме там. Да, е това имам предвид. Да, аз знам, че е така. То е, значи, при мен е било заради липсата на време. И аз като свърша с това, не искам си пусна X Factor, брат. Искам да... пия бира, да върта гаджета. Всичките това искате. Нещо да правя, брат. В смисъл, какво? Ти си като си бил 13 часа и си репетирал нещо и ти си 7 дни в седмицата с едни хора затворен. Това е повече от Big Brother, братле. И е 4 години и ти си създаваш някакъв друг социален живот. Друга ти е средата. Ти е худе, ма тя има цел. Тя има цел тази среда. Има. И тази цел е... Това? Сиречката се прибери, по-добре си го пусни X Factor. Така е, да. Ми да, това бих посъветвал сега всички. Да, защото ти в крайна сметка, аз съм съгласен, че се капсулираш така и е, тако. Да. Ху, ами аз сега като работя и аз по 13 часа на ден, без да го уча. Ето, аз 13 часа това правя, брат. Това, после съм, други 13 часа съм рапър. Ама си имаш осъзнаването, за което говорим. И съм повече време се едно в надвис. Да. Надвис е 4 години, аз съм вече 12-та година така. Но това не значи, че съм се декласирал от цялото осъзнаване. Общество. Е, това е, за което говорим. Осъзнаването, защо трябва да го гледам. Защо трябва да съм в част с всичко, защото искам да съм част от това цялото нещо. За мен това другото е само зубране, братле. В смисъл, актьорския вариант на зубране е това. Да, за мен. Да, в смисъл, вълнува си само там какво ще играете, гледаш да го изиграеш правилно, да си вземеш изпита, да изиграеш тая роля. Да, и ако му пиеш една бира на покойника, беше някаква нова актриса. Да, голем живот, бате. Максимума, което те вълнува, какво има по театрите, кой къде е играе. И тия хора му ми говорят за изкуството. Да, няма никакво. И аз. Към себе значи, аз може да съм първият човек, който е бил най-скоро в надвис от всичките ти актьори и гости. Да, аз така е. Най-скоро. Да. А пък те също говорят за това. Да. Те също казват, че няма човек, който да работи с актьорите след като излезнат от надвис. Еми няма. Защото имаш школа преди надвис, мама и трябва да имаш школа след надвис. Да, аз като гледах епизода с Боби. Аз му дадох тази идея, той каза, ще я направя.
Той е казал, ще направиш кола. И аз съм го мислил да го правя, обаче мисля, че трябва още някакъв опит да натрупам, защото мога да науча някакви хора според мен към момента на някакви неща, но има време и за това да дойде. Искам да го направя, би го направил. И по хороскоп ми се дава. По хороскоп ти се дава? Значи, сериозно? Не, не, аз си мислих, че всичко окей, ама що ме по хороскоп? По хороскоп ми се дава, брат, че трябва да се занимавам с преподаване на висши цели. Добре, слушай сега за висшите цели. Искам ти кажа, че само да те прекъсна с Боби Турбо, като гледах епизода, си казах, копале, ние с Боби Турбо ти имаме еднаква съдба. Той какво каза? Да, и той така, много футболист, късно. Бях да. Вратар. Да, верно, Фулк София. И аз. Това съм аз, мадам. Да, и после не знаех какво е надпис. И аз. Да. И лезнах в надпис от първи път. И аз. Да. И към аз съм Боби Турбото. Кобре, ти си Боби Турбото. А, ще до некъде. Аз ще тица шеста. А, ще тица. Ай, ще тица. Велико. Аз не бях от фен, брат. Е, на всички бяхме фенове на Боби. Това не е означение. Означение е следващото, брат. 2017 година. 2017 година е това. Почваме с това. После ти имам от килера. Точно така. Отиваш от килера, килера го прескачам, защото да се та. Но 2019 година почва един конкурс за капките. Да. Изпращат видеа хора, които имитират нещо, пеят нещо, танцуват нещо, се та. Пропускаш обаче, имам една много сериозна роля в TV сериал. 2018. Така ли? Да. Имам роля в полицайите от края на града. Тогава за първ път влизам в... Това е в Глобал, при Халваджан. Да, за първ път влизам при Халваджан тогава. Даже не съм знаел за тази роля. Е. Какво играеш там? Това е... С такото на уважение! Там игра сляп свидетел в полицията. Е, това е добро, какво? Е, това е добро. Да, но се срещаш с Геро. Тогава за първ път игра с Геро заедно. Е, това е... Той не помни, няма значение. Сета! Но играем с Геро за първ път и това ми е много яко. Аз с Геро искам да играя много, е много, много уникален. Тогава игра с сляп свидетел и то... Само да направя заявката от всички актьори в Global Films, аз най-много харесвам него. И аз. От всички. Включително да. Сега даже и Краси знам, че може да се каже, че е там, нали, заради проекта, но дори да не е. Геро пак ми е любимия. А, да, от съм... Рачков, от Зуека, играл... от всички. Геро ми е любимия. Да, съм играл и с Геро, и с Краси, и Рачков, и Зуека. Или там сме правили скетчове да. След изпълненията на капките. Имаше някакви скетчове. Аз съм играл с Краси, с Геро и с Рачков. Ема то така и аз съм играл. Епа и ти си играл? Не, не се броя. Ема аз съм играл в сериал. Ти си играл в сериал с Геро? Ама си играл с Верго в сериал. Да. Е, тежко е. Да, и там сцената беше, дето... Тя гутницата полицаите идват немска телевизия да отразява какво се случва в полицейски участък. Така? И те нямат случай и трябва да организират бързо някакъв случай. И предишния ден на екскурзия са ги завели хора с увреждания, глухи, слепи и така нататък. Да. И на един му хрумва гениалната мисъл да слепия да разпознава, пък глухия да е свидетел. Да. Да е заподозрян. И сцената е Геров Карл в стаята за разпознаване на немската телевизия. Айде, елате тука. Да. Сега дайте сега да разпознаваме. И аз трябва да вляза, дали? Без бастуна. Махнали си ми бастуна. И първи дубъл снимаме, не става. Втори дубъл, и аз викам, ей, аз съм актьор, ще направя нещо интересно, ще вляза и ще се спъна. Като сляп. Да, обаче нормално. Никой не казвам, само аз съм си го решил, дали да. От предстояние, дали да не мога му кажа, абе, Геро, тук решиха се спъна, знаеш какво? Ще е яко. Викам, да. Права го. Да. И влизам, спъвам се, и Геро веднага, е, това е големия актьор. Геро веднага. Почва с... Е, не гледаш къде ходиш, бе, не виждаш къде ходиш, бе. Това го няма по сценарий. Това го няма по сценарий. Велико, велико. И след това смешката сцената е, че вика се, обърни се, хубаво ги огледай. А Геро не знае, героя на Геро не знае, че аз съм сляп. Геро актьор, образа на Геро не знае, че моят образ е сляп. Огледай хубаво, не се притесняй, аз се да седи черни очила. Хубаво ги огледай. Те са ми казали, ще кажеш номер 4. Да. Кой номер е за подозрение? А вътре Зуе Карачков да. С табели и други актьор, който ще играе глухия. Номер 4 казвам. Кой? Номер 4! Номер 4 крачка напред, пуска по диктофон. Да. Он я глух не чува. Той е глух. Стой! Вътре го бутат. Номер 4! Крачка напред бързо. Да. Он е пак на мърт. Това вика, защото е сърбин. Лузи бръжно, номер 4! Лузи бръжно на бързо! Това е великата сцена. Ама не, де.
Забавно е, братле. Забавно е, брат. Мен беше много яко. А това ден изкарах там. И сте имали интеракция извън скрипта. И влизам там и Рачков, и Геро за първ път тогава. Да, и Румен Огрински, и Албена Михова, и Алекс Раева. Отбор, бе. Отбор. Всичките там, бе. Сиреч. Голямо нещо. И после идва 2019. И после, да, 2019 вече идва кастинга за капките. Първия кастинг за капките. Защото да. Капките няма кастинг. Да, първия кастинг. Мен са ми се обадили, аз вече съм подписал, знам, че участвам в капките, но те не ни обявяват кои ще участваме все още. И гледам аз, върви кастинг, изпращат се видеа и се гласува в сайта, в случай на Global, за кой да влезне да участва в капките. Идеята беше неизвестни да влезнат в капките. Да. Зрителите. Някои от зрителите да влезат. Някои от зрителите. И аз ги разглеждам тия някои от зрителите, които ще участват с нас. И бре, аз какво виждам? Анди. Аз знам кой е Анди от сериалите. И също време виждам Джей Джей. И викаме, нали неизвестни трябваше да участват. Аре, викам, не минават за неизвестни, ама викам, минават за по-слабо известни. Обаче още тогава си викам, те ще влезнат. Даже бех такъв, ще влезне Анди. Твоя нюх. Защото нещото беха, те каха един, те каха, че един влиза. И аз бях такъв, Анди ще влезне, ти беше направил фейс слаб с апа и имитираше... Аз съм първи човек в България. Не си първи човек в България. Сигурно аз парух първи човек в България. Но ти едва ли си първи човек? Смисъл, Аспарух не е първи човек в България. Нали, ако трябва да сме толкова последователно, Аспарух е основател на България. Е, основател, но той като казва, тук казал, ще бъде България, тук ще... е първи човек. Ама не, те са били, тук ще бъде България, нали, от тук натам ще е България. А, и уния натам. И някой пред него мога да е казал, къде? И не минал. Така че не мога сме сигурни какво е станало. Добре, ама този, който е питал, къде не си ти? Не, не съм. Добре, аз. Но аз съм първи човек в България с фейслап, бе, брат. Аз го прокарах това нещо, аз съм шо пари не замах от това приложение. Аз бях първият, който вкара това с фейслап, после не че Балабанов. Да, правиш. После да ги вземе тия неща, ама да си рачи. Така, Сирджия нищо не е направил. Сирджия нищо не е направил, аз бях първият. И имаше тогава, знаеш, какви коментари имаше копале за това. Ти си първият. Това е заради това, че лицето си е сложил. Тия имитации са заради това. Това не е той. Смисъл, как не си ти? Това не е той, аз правя примерно... А, слагаш гласа му да, и си слагаш примерно... и лицето и само се снимаш. Тодор Колев и това не е той. Ти какво прави на Тодор Колев? Аз примерно фалшив герой съм пял на това. Ага. И си пея в спалнята фалшив герой с фейслапа за кастинг на капките. Да. И имаше коментари отдолу под клипчетата, това не е той. Кобе, толкова добре си го направил. Те, вие не се подвеждайте, защото има маска нали, на лицето. Да. Ние трябва да видим без маска, без не знам си какво. И имаше такива. Ти какво имитираше, освен него? Аз имитирах Коцто, Тодор Колев и Слави. И Слави? Те трябваше три образа, да. И после не искаха по-отделно, все пак, вече като имаше една отсявка, като свързаха с нас, не бяхме тримата, приемо някакво по-голям количество хора, направете някакъв женски образ. Той Джей ги е убил там. Той Джей пръсна ги, брат, тогава. 100% аз не съм ги гледал. А женски образ ги е убил. Той в трите основни беше правил Камелия Тодорова с женски образ. В трите основни бяха пред публиката. Джейката, нали? После и нали. И правих Паша Христова и имитирах там. С една рокля на Янчето. Влезла си прокля. Да, имам една перука от едно представление. Да. Точно такава къса перука черна. Като Паша. И сложих един филтър от Инстаграм да ми направи тук. Нали Паша Христова? Так. Била тих сочите ли ни. Пак старание, бе. Пак стане, пак си бил първият човек, брат. Пак първият човек съм бил аз с филтър, който кандидатства за телевизионно шоу. Ама това, браво, че се сетил копале хитро. Аз също тогава си казах, ей, това е много хитро. Ето, все едно, че демек, вие сте ми служили се едно маската за предаването. Да, ето. И аз ще го изпълня. Значи аз ви правя като две капки вода за 2 лева. Ето, да помислят за бюджета. Да. Колко е било лесно. Значи не е само Краси Иванков мога прави неща за 2 лева. Мога и аз. Това аз не мога. Всеки може да каже. Всеки може да каже. Стига да има две очи и да гледа телевизия. Почува чичо ми. Казвам го това, защото пък ме поправят много. Той не ти е чичо, той ти е чинко. Абе, да. Старите хора да поправят супер много къвки. Да. Чичо ми, лева. Да, това е, всички са чичо и лева. Да. Както и да е, почува чичо ми тогава. И той беше гадуар. Да, във Филип Кутев. Той е музикант човек беше. И едно от... Той обиколи целия свят човек. Ходи в Япония, в къде ли не с ансамбъл или които са пътували на 100 места, брат. Там е, брат. Да.
и е свирил на концерт на Слави Трифонов на стадион Васил Левски. Наскоро, защото той, това е последния концерт. И може би най-големия концерт. Най-големия концерт на Слави, да. И той свири тогава на този концерт. И свири на песента Сватба. Обожавам тази песен. Това ми е любимата им техна песен. Аз го казвах и на Ивайло, като беше тук. Аз също. Да. И той свири на тази песен. И аз решавам, че ще е Слави, ще е тази песен. За него. Но в крайна сметка ти не пееш тази песен. В крайна сметка не пея тази песен. Но решавам, че е за него. И... изпълнението ти на Слави, на капките е за него. Да. Исках да е тази песен. Да е за него. Да. Да е точно тази песен. Да. И тогава, брат, сега не знам на някои хора как ще им прозвучи, не знам колко се тая, няма значение. Тогава, брат, той като почина, това е първият човек, който съм близък, въпреки че не сме били много, кой знае колко близки, но осъзнато първият човек, който почива в семейството ми, да са живи и здрави всичките. Да. И аз тогава, за първи път, като зрял човек, се сблъскам с такова нещо. И може би седмица подред, след като той почина, брат, постоянно го сънувах. И си казах, това е нормално. Нещо се случва, голяма емоция. Сънуваш го. И една седмица. Продължавам да го сънувам. И странното е, че примерно седя си, къпя се и не знам, що се сещам за него, вече съм минали много време. И си казвам всеки път, брат, това е сериозна емоция. Да. За това се случва това нещо. Пак ти казвам, с него не сме били, братле, много близки. Дете се вика, виждали сме се по семейни празници. Но аз го сънувам, братле, и сънувам, че си говоря с него. И сънувам, братле, че си говоря с него и той ми казва, ей, голямо шоу ще направим, чичо, да знаеш. Кай, че си така, брат, сънувам. Право. Сънувам е такива работи, копане. Не просто някакви неща с него. Сънувам го как седим и си говорим с него и той ми казва, голямо, ще видиш. Все едно се жив и е до мене и си говорим как ще видиш, голямо шоу ще направим. Ей, е така, брат. И най-странното е, че при сестра ми беше същото. В смисъл, тя също ми споделя, с един ден го казах на нея, и тя също ми сподели, брат, че тя го сънува. И че сънува, че си говори нещо с него. Ще кажа още веднъж, ние не сме си били много близки. Неразделни. И аз казвам на хората, тая песен и съм решил. И знам, че е тая песен. И на мене първия ми лайф е за него. И аз загубвам всякаква емоция за това, че аз съм в капките и че такова. Искам да изляза и да изпея за него. И това ми е единствената цел. Изобщо нямам сценична треска, брат, говоря ти седмица и половина преди това. Изобщо не се вълнувам за това, че изляза. Вълнувам се за това, че излязеш и изпея тази песен и знам, че е за него. И го сънувам как ми говори, брат, някакви такива неща и съм се филмирал и съм в някаква такава емоция. Но малко преди това, защото ти се пак обсъждаш с екипа и с всички това, коя ще е твърдата песен. Да. Те примерно ти казват, бе, ей, това ни е, нали, чисто професионално. Почва шоуто, стартира първи лайв. Трябва да сме така. А ти си не само първи, а ти си първи. Последствие аз разбирам. Първи, който неделя открива, нали, ти, капките на новия сезон. В понеделник разбирам, да, кой е първи, кой е втори. Да, нали, защото аз в неделя на генерална репетиция съм последен, оставам вечерта. И в понеделник отивам и разбирам, че съм първи. Първи откриваш предаването. Първи. Откривам предаването. Да. Но в крайна сметка, нали, говорим, те явно се знали, че ти ще си първи, че аз съм първи. Това трябва да открием предаването. Да. Че едно Ferrari сега черен е по-популярна песен, трябва да е по-хай, по-така, знам си какво. И това ме смарангяса малко, защото, нали ти казах, не ми пукаше, че ще е първи лайф. Пукаше ми, че ще е тази песен. Да, бе, да. Заради цялата емоция. Що не им обясни? Ми питах се да обясня, ама не съм бил в позиция да се налагам за това нещо. Но нищо не. Мислиш, пак, че ако я беше изпълнил нея, ще да е друго после през сезона? Може би не само през сезона. Или само ако бях, ама... Но пък така е трябвало да стане. И... Дули, пусни го.
Пусни го, пусни. И се случи това, брат. Сега дори ще пусне и звук. Да. Аз тук съм лао, брат. Честика. Като чух как го пееш, бях такъв, никога не съм чувал по-близка имитация на Слави. Никога. Как го правиш това глас, бе, моя пак? Без звук. Много яко, брадър. Тук, бате, виж колко са ми увиснали гащите. Ми даваха един панталон. Ми стигаше, брат, до подмишниците. Държи походката, какво да го правиш? Ей, заради гащите. Заради това ли? Да, и нека, защото е с кожен панталон, с червена риза. А тук клипа е Слави е на 30. Да. И танцува, бате, и се мета, викава, е, аз Слави искам да си го направя сега, Слави, къвто си е. Мисля да си ходи тежко да такова. Сегашния Слави. Да, това другото било е Слави, никой няма да го асоциира с танците. Да. Трябва да го имитираш сега както е. Както и да обличат ме по този начин, не ме обличат с черни очила и с нищо. Аз съм може би единствения, който прави Слави Трифонов в капките без очила. Да. И ми дават тия гащи, които са ми увиснали, брат. И излизам първи, и гащите си ми падат. И аз съм първи. 100 хиляди други емоции, дете ти разправя в главата. Има дига 100 асансьор нагоре. Е, това ще я кажа. Какво си кажа на асансьора? Това е най-ключовата част при всеки лайф е това. На асансьора, да. Асансьора, да. Значи влизам в асансьора, вратле, и си викам... Почна се, бах му майката. Е, аз съм в капките, нали? Да, точно. Няма такива, братле, някакви конкретни неща, които мога да ти цитирам, че съм си казал. Да, си, бах му майката, почна. Какво трябваше да ходим, какво трябваше да правя, къде трябваше да се движи? Да, камери, внимай. Излизат, отваря се асансьора, ръкопляскане. На крака са, брат. Да. На крака са, всички са на крака. Искам да знаеш, че ние бяхме отзад на крака. Въпреки, че ние пляскахме малко така. Що? Защото ти направи такова изпълнение, че всички отзад бяхме... Верно ли? В какво се вкарахме, той ни еба майката. Верно ли? Чести кам, братле. По принцип, знаеш, че станахме много близки аз, ти и Димитър Маринов. Да. Тримата станахме много близки. И седим аз и Митко, двамата. И първо аз съм в шок, че съм в капките. Че гледам капките от... отзад облечен. Да. Нали, като осъзнава, ти започваш и всички ни блъска шока. Копале, това започна и след малко съм аз, не съм вкъщи на дивана. Да. А другото, че до мен стои човека с Оскара. Да. Димитър Маринов. И му държи за ръката и вика то. И аз викам Митко, нали? И защото всичките тия ситуации, брате, нали? Да, сюрреалистично е. Сюрреалистично е, брат. Да. Сюрреалистично. И стоим всички облечени, фики, и всеки е някой друг. И не мога да познаеш кой е. И в един момент ти излизаш копали и правиш Слави по начин, по който никога никой не е чувал да се прави Слави, брат. И до такава степен съвършенство, че даже краката, ходенето, говоренето, всичко копале. И ние сме... Абе, брат, в какво се вкарахме? Това е проблемно за хора като нас, които не са колебливо известни, а са известни. Защото сега един колебливо известен ще ни нарита задниците, разбираш ли? И сме такива... Това ли го има? Да, и сме такива, брат. По-добре беше да си бехме само известни, за да загубиш от Дара и да кажеш, това е Дара. Да. Ама ти губиш от Йоан, братле. От... изтърси се. Изтърси се. Да. И си такъв... Какво се вкарах? Митко включително, Оскар и не Оскар, и Митко стоеше му трепереха гащите, защото копале, какво правиме? Мисля, тук наистина има някой, който ще ма бие на актирулък. И беше много ключи. Пляскахме колебливо, брат. Да. Такива, но бяхме... това започва. Като платена публика. Да, бяхме като платена публика. Но бяхме щастливи, брат. Бяхме щастливи.
И после вече като всички минахме, нали, след първите си изпълнения, вече по друг начин гледахме на нещата. Но в този момент... Минеш през, през Светото кръщение първия път и, първи, да. И вече е друго почва. Идва Етиен при мене. И вика, слушай сега. Тото викам. Да, слушай сега, Тото. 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 Да. Аз викам, братле, много съм притеснен. А викам, толкова не бях притеснен на, на арената. На, на, на големите концерти и на площадите. Никога не съм бил толкова притеснен, колкото днес, защото аз там съм уверен, защото съм себе си. Тук обаче съм Антонио Бандера с мариачи, брат, разбираш ли? И му викам, много съм притеснен. Викам, брат, не знам какво става с мене, не съм се чувствал така, може би от първия ми концерт. При много години във Враца пред 20 човека, които съм решил, че са хиляди публика, разбираш. Викам само тогава. Той вика, отиваш, вика, като стигнеш да. До асансьора. Като стигнеш до асансьора. Да. Правиш така. Да. И вика, изкарваш въздух през С или през Ц, вика, през кое намериш. А то е странно ти го показва, нали? Естествено, то нали е... Сбен, концентрация на хвоста, дзен, лили, в момент, всички се уконят. В този момент аз го гледам, брата, и съм, аз му глата ми е съвсем друго място, аз съм такъв, боже, защо приличаш на... Защо приличаш на панорамикс от Астерикс и Оверикс? Защо приличаш на панорамикс? И съм, просто ми дай да пине от това и да го изпея, разреш ли? Ти му гледаш като Антонио Бандерас. Аз го гледам пък като, да, като Антонио Бандерас, викам, копале панорамикс и Антонио Бандерас и панорамикс му вика. Да. Вика, и през цяло време това си мислиш, брат, си такъв бати абсурдната ситуация. Отивам, братле, вече знам, аз тренирам отзад. И наистина много ме успокоява. Е, и ме успокоява, успокоява и сърдечния ритъм и всичко, брат, и викам, аха, ще го направим. Викам, застам там. И по-ново време гледам Джанаварова. Издиша. По време да. Гледам Джанаварова. Да. Минава Джанаварова и така. И аз само я погледнах и викам, Етиен, и тя вика, да. Всичките като топки страйк. Дай по-ново време всички отзад. Викам, аа, жено, викам всичките треперите. Викам, окей, но това помага, наистина помага. Отивам на асансьора, викам, сега ще кажа, преди това, брат. Викам и готово, заставам на асансьора и нищо. И... Нищо, никакво успокоение. Осъзнавам колко е нелепо, да. Викам кобрата, колко е тъпо това. Викам, да. Той си прави пишка с нас. Да, викам, той просто си прави тъшак с нас. Да. Той, и на него му е ясно, че няма какво да успокои в този момент, ама поне той си вика, поне да им кажа нещо да се смея с тях. И аз викам, си се обръщам и гледам Етиен отзад, стои така. Нали? И ми се подиграва, защото правят, защото се надявам, че ми помогна. Да. Той знае, че няма да ми помогна. Няма да ти помогна, брат. Просто чекал да правиш нещо. Нещо ти казва нещо да правиш, да се концентрира в нещо друго. И той стои отзад и и значи му дигам устак. Викам, нещастник, само рекох така и се качих в асансьора, брат. Това беше, тя му посочих среден пръст и излезнах като мариачи. Брат, репетираме. И аз знам, че съм първи и съм отишъл и вече журито си в гримьорната, нали, да, готвим да, се за жури. И там през една завеса не мога ми даваме. Игри на волята, стават неки хватки, лате, влизаш и влизам при Панорамикс. Да, да. Да изрепетирам Слави Трифонов. Репетирахме нон-стоп. Да, права задно да. Салто и влизам, без да, да ме види фънки. Да, фънки беше да. Най-важен, да. Да, без. Дибелски. И влизам и почвам да репетирам Слави Трифонов. Да. И вътре панорамик, усилил колоната. То се чува навсякъде, брат. Да. Да. Всичко вътре е бич и дискотека. Да. И аз, ако знае само... Да. И кръща, и по-на време влиза кихо. Журито чу, Анди, как пее, Слави? И аз... Аре! А-а-а! Кво правим сега? Кво? Намалете. Да. Журито чу, Анди, как пее. Намалете. Журито е тук, вика, ще чу, Анди, как пее, Слави. Викам, ай, тия ме чуха, викам, какъв е момента, не знаете, викам и това. Да. И още една емоция, дето се натрупва преди излезеш първи. И да, че са вече изданил. Гащите ти падат, всичко друго, дето ти казах, и това, дето са ме чули, и сто неща. Да, братле. И свършва това, той ме целува, Рачков погодява. Да, фаста да. Ме, тук ми се дига кичето, пада ми голата глава, тръгва да прави ми. Той за лайф трябва да напъни и да напълни и той. Да. Лови ме за главата. Целувам, аз усещам как тук почва да ми се отлепя. Това е, вика ми, това ли ще замине? Това е преди да почне лайфа. Не, това е тук, дето ще ме целуне сега. Виж как ме гледа. Няма дай да го видим, верно? Ей, верно. Ама нямаме звук тук.
Той Дули пуска, затова няма звук. А, да, това е Дули. Аз тук игра Слави. Дули, не бързай, бе, да. Ти си спрял звука от тук, ама само пускаш от компютъра. Яваш, яваш, да. Заяваш, по-бавно, да няма емоция. Ма ти, верно, си много добър, бе. Благодаря, мозък. Благодаря, така, че затряскаме, моля се, бе. Едно към едно сме. Дами и господа, гласувайте за Анти на 17-731, това е неговия личен номер, който няма се променя до края на шоуто, така ще бъде и с останалите участници. Аха! Слави, ти ли се смалил, аз ли съм порастал, не мога да разбера. Като ти гостувах, приятели, защо ли ми кажа, че ти трябва номера на Господ Бог? Аз мога ти го дам, бе. От кога? Аз го стам. От кога го имаш, бе? Водих по едно коледно парти, Зоек. И тук реално ти откъсва отзад косата. Видя как се дига. То дига. Да. И аз чуя да гащите ли си дигна това ли да си придърпам. Сал ти имам прихил да трябва ми кажа нещо да ме похвали там. Да, да. И накрая, след всичко това нещо, те слагат на тия футиолчета там през един метър. Копа, още да. Не бяха тук през метър. Аз ще каза там. И сядам първи и пускат реклами. И аз не знам, мога ли да отида некъде. Не мога да ли. Така. Никой не знае от нас нищо. Гащите са ми е до тук, малко над коленете. Ризата ми е така, тук ми се отлепило. Пял съм Слави до сега пред цяла България и ти излизат в реклами. Да. Ти можеш и не можеш и... Сестра ми, майка ми. Аз им страх ме да им махна. Да. На близките ми всички хора са века зад мен, някакви хора. Викам, какво става, бе? Аз нали съм актьор, нали на сцени съм бил, нали? Много е различно. Много е различно. После се разбра, че на рекламите мога да ходиш там. Да пушим, да такова. Да пуши, да. Винаги, като отивахме да пушим, отивам, взимам си цигара и се чува една минута. Викам, в нас са много по-бавни тия реклами. Бързо, бързо, бързо. С рандачка. Бързо, една минута да ви. Да. Една минута, бързо. Не, мами, да. А после вика, не в каравайте, некой да рестартира рутера, нема интернет. Копеле в каравайте, рутера. И тя се казва с рандачка. И тя се казва с рандачка. За хора, които знаят, това е едно момиче от екипа там, който занимава с нас там. Всичките идиоти. Тука, братле, аз излизам, правя Антонио, седам на дивана и получавам криза на язвата, брат. Помна. През целия лайф. Е така. Помня. Е така. И само казват в ефир. Да. И се изпълвам копали, получавам криза и то направо му убива, брат. Аз си викам, жена ми ме усети. Да, тя дойде отзад, да, даже. Тя вика, правиш криза, нали? Викам, да, правя криза на стомаха. Направо ми се разказа играта, брат. Ти се... Много беше гадно тогава. Това е много гаден лайф. Но, не, тежък лайф. Много тежък лайф. Оттам насетне нямахме зрители. И след това пък няма. Не, на следващи имахме, дето пеях Маги Халваджан. Да. Дето ето си говорим за бутона, какво мога ти се падне. Маги Халваджан. Се падне Маги Халваджан, брат. Да, брат. Няма е, Тодор Колев или котство. Майк Тодор Колев после се падна на... Не, той Митко си го избра. А, Митко на финала го пя. А, или се падне, не, падна се Хилда. Правиме ние, правим една тънка сметка. Знаеш ли за тази тънка сметка? За коя тънка сметка? По време на капките, понеже всичко е затворило. Ние тук се събираме няколко човека в Da Studios от капките и си пиваме. Ти знаеш. Пивно съботата, неделята, идвахме тук няколко човека, мати пуска музика и ние си подкръкваме и се черпиме. Да, нормално. И лучка ли си? Митко идва всека вечер и да има партии да няма Митко, Митко Маринов е тука и си кръкаме с него и Митко става време за финал. И Митко ми казва, Тото, аз не искам да печела капките, искам да се откажа, ако успея да влезна в финала. А той е се влезнал. Това е предпоследния лайф. И аз му казвам, братле, ти си в финала. Така беше, и да. И той вика, така ли? Сметнахме точките. Той вика, да, аз съм в финала. Утре просто ще го обявят на лайфа. Викам, да. Той вика, аз ще кажа, че не искам да съм в финала. Викам, какво ще направим? И той вика, еми, ще се откажа и примерно, който спечели този лайф, да замести мене в лайф. Или там някаква схема така. Аз му викам, ски са. Просто кажи, че се отказваш от влизането в финала. Ти си трети, Анди четвърти, Маги Дженаварова е пети, аз съм шести, после още някой и накрая Луна. Да, Джей Джей е нещо такова. Джей Джей беше по-нагоре. Джей Джей беше в финал. Да, и, викам, беше... и викам, братле, ако ти се откажеш и кажеш, че се отказваш, викам, трябва да видим как става схемата, но влиза след тебе следващия. И той вика, да, викам, влиза Анди в финала.
конспирации. Да, и сме такива. Анди трябва да влезне в финала. Ако ти се откажеш на следващия лайф, Анди влиза в финала, само да не е последен. И печели капките. Отиваме на лайфа, той казва, аз се отказвам от финала, не искам да участвам на финал. Това стана. Но Анди стана последен. Ти с Русица Кирова стана последен. Не, аз тогава бях с Брайан Адамс. С Брайан Адамс си беше, все тая. Да. Стана последен. Да. Анди пет, никога... Предпоследен Луна беше последна. Бях пред теб, станах пети, престани да ме уважаваш. Не беше пети. Напротив. Виж, да, просто не трябваше да си накрая, братле. Знам. Това го помна. Но бях помна, пред че... теб. Ми, да, и аз бях такъв копаля, аз Луна, еди, кой си? Анди не мога падне под мене, Луна и еди, кво си? Ама как? Ето, лайф падна под мене, да, под Луна и под... Даже не мога се такой беше другия ми... човек. И аз бях такъв... Значи три лайфа подред. Само викаме трябва добре. И ти падаш, слушай. Да. Той го обявява, че няма да участва в финала, но имаме изпълнение още, защото той не е последен. Mm-hmm. Сириш, трепееш, ти трепееш, всеки трепееш, после... Той казва, няма участвам в финала, аз съм такъв. Анди влиза в финала, Митко идва отзад, тото Анди е в финала, казахме го, викам супер, излизаш ти, пееме, всичко мина, гласуване и аз по вота, братле, само гледам. Оттам само гледам ти как падаш, падаш и мина. Маги Дженаварова мина от тебе. И влезна Маги в финала и отиваме отзад и Митко ми вика, ела бе тото. И аз идвам, той вика, какво направихме? Викаме ми, Анди, не трябваше да става. Той викаме, нали ги сметахме тия точки? Викаме, дам откъде да знам, че ще падне толкова. Че ще има най-ниската оценка, да, в тоя лайф. В тоя лайф. Викам просто... И той вика, какво да правим? Викаме ми, нищо, Маги отида на финал. Така го бехме планували с Митко, е тук, е на топа. Аз се чудех, защото един път пак бяхме тука и си говорихме нещо и беше малко преди финал и Митко беше ясен финалист. Uh-huh. И си говорихме и Митко, там на финал, нали си избираш пак ти песента? Да, бе, да. Какво викам, Митко, ти имаш идея какво ще избереш, какво няма да си избереш, какво ще правиш? Да. Той, а да, бе... ти си тука с нас в студиото? Да, да, и Митко. Това е разговор, тук ли да, случва? Разговор тука се случва. Е на тоя бар, да. Е тук. Да. И Митко вика... Споко. Да, само защото... така, брат, той не говори, ти го знаеш. Да, защото ние сме Митко го измислили, е, с Митко. Разбираш ли? Ние с Митко сме го измислили. Ти копале си на финал, Митко. И аз викам, Митко, що не ми казваш, бе, брат? Нали всичко е окей? Какво става? Да, братле. Абе, ще видим сега за финала. Такова. Да. Това е било. Да. Разбирам. Да, еми, а ние с Митко... Ти пичове... Не стане. Да, бе, просто трябваше да си една идея по-нагоре. Брайан Адамс. И Брайан Адамс. И Брайан Адамс. Не ти беше Адамс, не... Е, каквото и да е. Не отиде в финал, отидох на финал и по-добре. Много бях тъжен. Единствено, когато ми стана мега гадно за тебе, беше когато пя Русица Кирилова. Тогава ми беше много криво, братле. Тъжно ти стана за мен. Съжали ли ме тогава? Да, аз не само. Аз тоя лайф беше много гаден, братле. Аз бях загубил път. Дядо ми почина тогава. На тоя лайф. Два дни преди това почина дядо ми на тоя лайф. И ми беше, и на мене ми беше едно, братле, смачкано. Ама аз, както и ти, така и аз на никой не сме казвали за тия неща. Пееме си там и това е, хората, зрителът, може би го вълнува, ама... Не то го вълнува, наистина, ама... Сета, после съм виждал хора как се оплакват с това, но не е проблем. Да. Некои, ние сме го глътнали. То, при мен беше абсурдно тогава. Тогава ми пуснаха кура в нета и изобщо изпълнение на капките беха ужасни. Получавах кризи, майката си джаса. Сета е велико, велико изживяване цялото нещо. Но накрая аз и ти бяхме абсурд, братле. Това беше най-якото, брат. Гледава ли си? Гледава ли си? Това беше... Виж, братле... Виж как всичко е било с всеки трудности. Да. И накрая пичуската. Аз и ти абсурд заедно с Галя. С Галя заедно. Ето, под нея, това беше въпроса. Не трябваше да падаш под мене, Галя и Луна. Да, е, това беше. Аз и ти спяхме и Луна тогава ни беше ядосана, ако си спомнеш. Защото това беше идея на Луна. Ако отпаднеме от финала, защото тя беше ясна, че отпаднем, тримата, но ако аз и ти не влезнем, идеята беше аз, ти и Луна, Луна да направиме абсурд. Абсурд, нещо на абсурд. И тя живя с идеята, че това е... Аз и ти сме направили врътка там, да не е тя. Истината беше, че това го избрах от продукцията и казаха тройката са Анди, Гала... Да, те накрая избират.
Той да, няма бутон да, да, тук накрая. И, но тя ни е кръвно сърдита, защото аз ти не сме искали да бъдем с нея абсурд, но ние казахме с тебе окей, двамата. Сега като стане президент, ще просто... събереме гайлето. Е, сега ще стане зле. Аз ще гласувам за нея. Да. Аз и ти сме тук абсурд, няма да забравя. Така ми звъни телефона. Става песен? Като ми, не, като ми звъннеш, ти по телефона. Да. И Жени, мисля, че беше Жени тогава, да, която за съжаление е тук, ни направи една снимка. Без грим, без нищо, една от репетициите. Ти да застанеш като Ицо, аз да застана като... Какво му беше? Цвета. Венци. Венци, забравих. И като ми звъннеш, се получава това. Та снимка ми седи от тога. Излиза ти тази снимка? Да, също виж, ако ми звъниш. Копале, верно е! Тук тя се уголемява и не се виждам аз. Да, и сме аз и... Вижда колажа, който е направен. Да. Е, тук и тук съм аз. Нас като абсурдът е. Това е много слабко, брат. Е, така ми звъни телефона, брат. С тебе. Е, гад ти якото, брат. И това беше много як край на всичко. Беше перфектният завършък. Това беше перфектният завършък, защото... Какво клипче имаме от репетицията на тази песен, ако да, помниш? Да, само да ти кажа. След лайфа, нали, има парти там. Дойде при мене Юли Вергов и вика, да те отдуша ли с два пръста? Викам, що бе, брат? Той вика, а вика, ти що като имитираш така Ицо Хазарта, не си избра него за първи. Да. И аз викам, брат, аз тук разбрах. Че имитираш Ицо Хазарта. На този лайф разбрах, че имитирам Ицо Хазарта. Аз не знаех, че мога да прави Ицо Хазарта. Да. Но клипчето, за което ти говориш, мисля, че го имат Каспара и Симов. Ето ги тук, да, само Симов, Каспара е сърдит. Само Симов го има. Той Каспар и той го има, но сега не иска да го има. Да. А, да. Симов го снима. На лайфа, пичове, какво се случва? Излизаме ние и пеем. Ху, ма на репетиции. Аз и Анди тупаме по един път нещата, които имаме да пееме и си тръгваме. Добре, но Галка не е такава. Не, не. Галка иска всяко нещо да, ми, да бъде минато по 5 пъти. Разбираш? Което забавяше процеса постоянно, нали, на всички, които през сезон. То път сме аз и той обаче с нея, и тя пее припев, и тя за да го изпее, то пусти припев, ние трябва с това да пеем куплетите. Тя иска 5 пъти да ги пеем тия куплети с Анди. И вече не знам кой път изпълняваме тази песен. И облечени по този начин. Аз съм Хазарта, той е Венци. И накрая почва вече тази песен и Анди решава, че ще пее тази песен, облечен като Бад Венци, но с гласа на Тодор Колев. Да. И Анди започва и пее песента с гласа на Тодор Колев. Цялата зала вътре сме там на репетиции, екипа е огромен на капките, залата не е празна. Да. Се разцепват от смях, защото Анди пее абсурд като Тодор Колев, брат. Галка не знае какво става, защото са изведнъж влезна Тодор Колев на тук. Петия път. Тя на петия път влиза Тодор Колев, тя си чака припева, стига, те се счупват от смях, тя си пее припева по-сериозно и аз решавам да влезна пък облечен като Ицо Хазарта, пеейки песен на абсурд, но я пее като 100 кила. И цялата зала пак леш човек. И реално направихме петия път, беше Тодор Колев и 100 кила фьючеринг Галка. Галка песен на абсурд. Която пееше Белослава. Да. Това и беше... и стана много смешно. Ти какво ти го имаш този клип ли? Пращам го на Дули. Пращаш го на Дули? За какво му го пращаш? Да го пусне. Той не мога го пусне, брат. Но, това е... брат, това, брат, е... Нищо не мога. Невъзможно. Ще го сложи Хаджи после. Хаджи ще го сложи. Хаджи, на тебе разчитам. И Симов там реагира бързо, плюс още няколко човека и го заснеха това нещо, как се получава. Слава Богу, че го има това, защото това... беше, може би, най-приятното разтоварване. Това беше най-приятното разтоварване в капките. Да. След това е това изпълнение. Да. Но най-якото беше на тази репетиция, как просто... Аз и ти дженкнахме. Дженкнахме. Да, така, и... беше много смешно. Всички много се изкефиха и се зарадваха много на това нещо. Това беше нашия финал. В смисъл, да, разтоварихме всичко, каквото да носихме на плещици през целия този сезон. Да. И аз и ти разтоварихме по този красив и аверски начин, мърте. Беше много благо. Много ми хареса. Но това беше, брат, това е... Те, преди това съм се чудил как, примерно, големи артисти и певци и така ходят и говорят, че на тази сцена не знаят какво става. Друго. Били са, нали? Да, капките е друго. И е друго. И ти много си бил различно на... Ти, преди капките вече си бил на Арена Армеец, си бил пред толкова много хора, братле, и си бил на такива места. И на тебе ти се отразява така. Да. А сега си прести на мене, как ми се отразява. Не мога, братле. Щом на тебе така се отразило, брат? Не знам какъв стрес е път това за тебе. Това вече
брутален стрес. Ами, братле, ще разкажем ли за след като приключи капките? Приключиха капките и ни оставаме на after party, понеже нищо не работи. Пак е локдаун. И на то, и в този ден ние събираме всички на сцена, всички участници, плюс всички от екипа и си правиме парти на сцената. И, да, на сцената, и докараха едни бутафорни барабани и тако. Ей, като всички взехме да пееме. Всички пеехме на Етиен Леви. И на това имам видео. Хоп, да. Троп, чучуле. Да. И пеехме тази песен до безумие. Да. И него го качвахме да я пее. И той танцува. И ние се разцепваме отдолу концерт, човек. Да. Беше велико. Това стана като хим. И те даже го пускаха за гласуването. Като ходихме, а не за гласуването, за бутона. Та песен, нали, да. Нали пускат фонова музичка? Да, ти игра Етиен. Да, аз играх Етиен. И си спомням, че като приключи цялото това нещо, Фики спечели тогава капката нашия сезон. И аз му викам на Фики, викам, какво ще правиш с тази пума, бе? Това Форд Пума. Да. Викам, какво ще правиш с тази пума? Викам, нещо ще я продаваш и да, аз събирам коли, аз имам коли. Ти си колекционер. Не, бате, кажи го ти. Не, бате, ще я дам на жената да я кара. Добро тла, ще дам на жена ви да я кара. Да, точно така. Че, обаче сега приключваме лайфа, приключваме партито и така на в студентски град в една кръчма се съберем. Да, в една кръчма. И той не ми го каза на мен. Да, и мене ме покани, това, обаче при мен аз не можах да дойда, защото... Специално така, Радър Барди, послушай победата на Фиги, в студентски град в една вехана, така и така. Той е примерно през нощта, да, той ще се организира в тесен кръг от хора да отидем в тази механа, все пак да се почерпим, защото няма къде да се събереме малко-малко, не мога от тех хола. Да, да. И все пак организирал, звъннал там на човек, той колко ли пъти е пял в тази кръчма, да. Звъни и да уходим в кръчмата да се почерпим по нещо. И те отварят кръчмата по случай това, че Фики спечели. Те отварят кръчмата нощеска по случай Фики това, че спечели. Да, и то ни ни кани, и мене, и тебе, и всички ни кани. Всички ни кани заедно, приятели. Да, в този момент обаче седиме отстрани на една маса, там дето седат водещите по време на лайф. Седиме на тази маса, на този момент ние сме изгонили водещите вече. И седиме аз, Коцто и Фънки на тази маса. Фънки ни е жури през целия сезон. И вече сме се напили и аз само го питам, теба в газа, що ми даде 3? Теба в газа, що ми даде 5? Той вика, то, Штир си ма псувал, чиши. Викам, теба в газа, там ми даде 5. Добре, другия път ще ти дам. Викам, я не мога, че аз съм друг път. Теба в газа, псувах го цяла нощ. Фънки, не знам защо го псувах. Да, ами, сега... Просто, ама аз съм облечен като Ицо Хазар. Като Ицо Хазар. Аз само извадих лещите и се облечен. Ими балеринки, защо ме псувах? Ай, да, такова, защо ми писа 3? Защо ми писа 3? Псувах по Фънки цяла вечер. Коцто само се смее отстрани, той ка, то голем. Да. И накрая дойде Тони поканени там в кръчмата. И тия казаха, добре, ние ще идем. Аз казах, ходете, аз си тръгвам. И аз си взех женицата под мишка и се прибрах. Ама Коцто, знаеш колко пичовски. Аз тогава пък още един културен шок преживявам. Свършва това, минава финал, те нали пяха там всичките, Коцото, цялата гвардия, Корона, чао. Да. И отзад по едно време Коцото ме спира. Аз за първ път се виждам с Коцото. Да. А се виждаме, седиме на... А ти влизаш заради неговата имитация, да. Отле. И аз за първ път се виждаме и се засичам и се поздравявам. Аз съм следвал на футилчетата. Чакаме ефир. Да, да, да. И Коцото седи долу и по едно време ни се засичат погледите и Коцото ми маха. Готино. Аз малко и много. Това е готино, да. Не, остави сте. Разкажи си историята. И свършва там, виждаме се по-ново време отзад с Коцото да засичаме. И Коцото ме поздравява. Да. Идва при мене. Коцото е годините на баща ми. Да, братле. Коцото мога да ми е баща. Не се знае. Не се знае. Не знаеш. Не, вече се го обсъдиха с Алперче, всъщност там има нещо, но да. Ей, то верно успя, бе. Верно намери, бе. А, Дули, как успя, бе? Това е изпълнението, Дули, брат. Дули, как успя? Го изпрати. А, не, бе. Това е изпълнението, за което говорим преди малко. Да, братле. Добавки тука. Кобе. Ха-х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 а
направи честно, братле. Стига. Кай, брат. Кай, честно. Глед, какво яко, брат. Ева ти Дженка, брат. Глед, какво яко. Само галка за аванията. Трябваше да изиграе Миро. А тя си репетира обаче. Айде сега, А тя, твоята майка ще се чуди. Да, ние с тебе вече въртим. Чакай ти, тайна мисли. Ама ние тук с тебе вече сгоряхме. Ани, брата. Пет пъти, брат. Галче, много си готина, ама. Ама и ние обяснявахме, а тя вика още една репетиция, викам, Галче, не сме на финал наистина. Да, бе, смисъл. Викам, другите са на финал. Ние пълниме финал. Да, викам, ние просто участваме. Да. Велико, брат. Много велико изживяване. И тук сме, може би, отпуснати през всички репетиции, лайфове, каквото и да е било, брат. Да. Ле, тук сме. Тук даже като излезнахме вече като Ицу и като Венци, излезнах копале. Да. Много отпуснат и бях такъв. Да, ти беше леко. Да, бях такъв, беше ми много чил. Няма кой ти пише три, някак. Кой да ти каже, че беше много прекрасен. Тя ми обеща колата, но не я даде. Не. Хил да не ми я даде. Кажи ми, какво стана после, след като си видял Коцото? Да, да срещаме с Коцото и Коцото. Здрасти, да, такова, така. И по едно време Коцото ми казва, брат, нали, няма да ти го имитирам, само ми казва, брат, извинявай, нали, сигурно казвам извинявай, но с Тони се познавам от 20 години. Да. Приятели сме жестоки. А, нямаш как да не агитирам аудиторията ми за фики, да гласува за фики. Да. И аз седа и гледам Коцото, който е две глави над мен. Да. И гледам Коцото, който ми казва, извинявай, но еди какво си. Не бати. Кво? Да ми дължи. Защо ми го казваш, бе, Коце? Да. В смисъл, Коце? Да. Стига. Стягай се, да. Аз съм, кой съм, всъщност? За да ми кажеш каквото и да е било такова нещо. Той просто искаше пичуската да ми каже, пиче. Ей, защото нали преди това да ти казах, че ми искаше клипчето, дето го имитирам. Да. Тогава се следваме в Инстаграм, чат пат, някакви лавчета, това и това. Но не се познаваме лично. Ние за първ път там си казваме здрасти очи в очи. Той ми казва, ей, кефа ти се. Да. Просто с Тони се познаваме от 20 години и няма как. Да, много добри приятели сме. Така е. Смукам, кот се, моля ти се. Да. С тия глупости, бе. Не как сме така? Тук за това. Да. Не сме тук за това. Да. Но и за това ти казвам. Ева. Между нас там каста, които бяхме, нямаше състезателно цяло. Не. С изключение на един-двама. Да. Да. А Фики и Дара наистина искаха да спечелят. Да, така е. Докато при нас нямаше много състезателна цел. За мен най-голямата награда беше, че съм там. Да, и за мен. И за мен беше истинско удоволствие, Копеле, че съм сред тия хора и че мога да се забавлявам. Аз просто исках да видя отвътре как функционира това предаване. Това беше моята цел. Исках да видя как функционира това предаване. Той екип и всичко как функционира. И колкото и странно и нескромно да звучи, това като го започнахме, тогава се засилиха нашите взаимоотношения с Симов и с Каспара, който е сърдит, станаха още по-близки и съм много благодарен на това предаване, защото тогава и Жени, която не знам къде е сега, и тя влезна в нашия екип тук в Da Studios и стана много. Виж и какво излиза от капките, брат, да. Ключово е страшно много, защото ето ти казваш, ето запознах. Аз ти станахме много близки. Аз ти станахме много близки. И за мен това е една от най-големите награди, брат, за това нещо. Първо, че се сблъсках с това цялото нещо и че се запознахме с тебе, защото... Ти спомниш си първата ни среща? Аз си спомням, да. Тя беше в... Първия ден репетиционната. На... Първия ден на репетиционната, в репетиционната. Първата беше в репетиционната, преди да затворят, репетирахме на едно място. Аз спомням на дивана, братле. Ими, ето виж какво впечатление съм ти направил. Че там съм те видял на дивана, дето седяхме. Може тогава съм те видял, но донесъл. Значи да ти първия път, аз бях на репетиция при Етиен, репетирах Слави Трифонов, преди първия лайв. Да. И там снимахме пак нещо. Първа репетиция така. Това е много интересно, братле. Как си се чувствал ти сред нас, които обществото ни смята за популярни? Ти как се чувствал там, сред тия хора? Ами то е странно, защото аз сега не съм хванат от никъде и пуснат там. Все пак преди това е в театъра. Бекграунд има. И с Алекс Арчеджива сме играли заедно, и с Киро Ефремов, дето играх на Вестулка. Нали? Но няма значение, били сме в един процес, сблъсквал съм се покрай тия хора.
Или не забравяме, че при това изпреварих, бях на една сцена с Захари Бахаров. Взимахме награди заедно. Така че... Така ще приключим, да знаеш. Давай. Не е било голям шок. Така да е... Давай, ма да видиш отблизо. Фики, да знаеш, че седиш с него да. Ден и нощ. Не, не, беше си търсене. Но искам ти кажа, че беше голямо търсене, защото аз тогава не знаех кой ще участва май. И... Така на репетиции си разбрал, защото те не ни обявиха тебе да и JJ. Да, и почвам да виждам на репетициите кой всъщност е вътре. И има график. Анди, от еди колко си е до еди колко си часа, след това еди кой си е. Свършвам репетиция с Тиен и се отваря вратата в една заличка за танци и влизаш ти. Да, това е първата ни среща. Да. Е, това ни е първата среща. И влизаш ти и аз виждам тото. И изпитвам някакъв жесток спек. Да, бе. Не защото си известен. Не защото няма такива работи, брат. Просто изпитвам спек, защото влиза някой, който носи някаква много... Влиза енергия. Да, влиза. Влиза някой, който може. Не просто известен. И ти го, аз го усещам това на някакво ниво, разбираш, просто го усещам. И се запознаваме с тебе. Здрасти, здрасти. И ти в един момент решаваш да се направиш интересен. Аре! Комплексарио. Ти. Не бе. И, да, и ти се обръщаш, брат, и ми кажеш, брат, ти внимавай! За какво да внимавам, брато, толкова защо ми говориш така? Ние се познавам 20 секунди. Защото аз правя номера. Да, да, така е, да. Да не залепнеш за някой стол. Този смях. Да. Нали, усмихвам се външно, но вътрешно съм... Кво? What the fuck? Това шега ли беше? Да. Кво говориш, брат? А, добре, ти сигурно и ти си бил такъв, нали, отиш на репетиция, но все пак има някаква емоция. Не си бил... Копале, да, е, ти пускай. Не си бил така. Да, да. И тогава ни първата среща. След това снимам отвънка, виждам Димитър Маринов. Човек с Оскар. Да, мъртвай. Това е Димитър Маринов. Той беше на Оскарите, държеше Оскар в ръката си. И не изпитвам това, което изпита, когато ти влезе в стаята. Виждам мога да залепя газа някъде. Мога ми залепиш газа аз от тогава. И виждам, и до тогава нататък няма значение, брат. Аз само си гледам газа и столове да насядам. И стана страшно. Не, исках да ти кажа друго. Не съм, аз съм ти го казвал това, но ще го кажа пак. Не съм изпитвал такъв респект, защото тогава не ми пукаше кой е известен и кой не е, а кой има това, тази енергия, братле. Това нещо, което го носи като заряд. Чувал си много хора скари, копали то, като влезе в стаята и свети, носи някаква енергия, има някакъв живот в него. И аз се респектирам от такива хора. Защото преди се интересувах кой е известен и се респектираш тия хора, защото си известен, ама сега като видиш някой и ако не го носи това, ти е се тая. Но това е честно и е искрено. Не, защото се познаваме. Знаеш как видях аз за пръв път Димитър Маринов? Ми кажа, че е нелепо. Нелепо е. Добре. Безкрайно нелепо. Да. Отивам аз на първи репетиции. Очевидно се случва това, което се случва с тебе. Ти излизаш, виждаш Димитър Маринов. Добре, ама и аз след това е същата репетиция. Засичам Димитър Маринов по същия начин, отвънка. Познай къде го откривам. Откривам Димитър Маринов с една отгоре на моя форт. Аз не имам един форт от циганска сватба. Да. С една отгоре на моя ретро форт и накарам една лелка да го снима и вика така. И аз съм такъв. Кво става? Кса копале, това е този от Оскарите. Да. Хума ми цапа форда. Да. И съм такъв, сега да го гона ли, да му кажа ли, ей, радвам се, че сме заедно, ама аз се радвам, ама си ми на форда, брат. На форда, брат. смисъл, сви се и ще се радвам повече, нали такова. И аз викам, аз ще го изчакам. Той са чеплези 5 минути по това, брат. Аз запалих една цигара, тогава пуша като ние. Стоя и чакам. И вече копеле, вече, в този момент вече той вече не е Димитър Маринов от Оскарите. Вече е той са чеплези по форда ми 10 минути. Да, и стои една леле там. Не, не, Митко, не. Мръдни малко. Не, аз пък, какво стана, то се заключи. Я го прави, Митко го оправя. Добре, ама усмихни само. Да, хубе, аз съм такъв, стига, Митко само слиза от форда ми и аз съм вече сърдит, брат. Аз съм вече, той се чеплези 10 минути по това. Тебе ти мина, смисъл вече. Да, вече не ми е Митко Маринов и аз отивам на там и той такъв, о,
То, здравей, аз знам песните, викам, да, здрасти, цак, викам, ще се видим после. Качих се от форда и се тръгнах сърдит, брат. И така, очевидно, Мирко, видя, че съм се разсърдил. Да. На следващия ден дойде на репетиция, ми донесе кожено яке, подари ми кожено яке, вика, това ти е коженото яке, ти подарявам, американско е, да. Американско кожено яке, да си караш американския форд с него. И аз го поглеждам и викам, стана ти ясно, че се разсърдих, ама ден, викам, че чепези десми. И той ка, да, стана ми ясно, вземи якето. И взех якето и якето до днеска във форда седи там, брат. Аз от факто време го обличам, брат, и си карам форда с него, викам, това ми е от Митко Маринов, нали, респектирам, който го возят. Това ми е от Димитър Маринов, там, дето на Оскарите. Кой, като мукна и съм такъв, как ми се чеплези това по форда? Ти имаш, но и това ми е маски на Рей Мистерио да ти беше подарил от Америка. Абе, много са чеплези, бат. Обаче аз имам много по-интересен и хубав подарък от него. Как така по-хубав? По-интересен, окей, ама как по-хубав? Еми по-хубав и по-интересен според мен. Какво ти подари Митко? Митко ме заведе, като беше в България, един ден ми се обади и каза, Анди, сега ще вода да пиеме. Не е да довел при мен, брат, очевидно. Тук си пиеме и си лафиме. Да. Митко ме заведе да пиеме. Къде, братле? О, копеле. Отиваме в едно уникално място, братле, което е мега квартална кръчмичка, вратле. Дето да. Никога не мога разбереш, че вътре ще пият Анди от капките и Димитър Маринов. Много обича такива места, между другото. Много обича такива места. И аз много се радвам, че стигам на това място и виждам чадарите на ефтина бира, реклама. Да, пише отгоре, да. И някакво супер срутено. Да. И влизаме и слизаме пълни стълбички, вратле. Влизаме в едно мазе. Да. И минам през ни коридори, виждаме на етапи. Първо виждаме дебели чичковци и такова. Супер интересно. Да. И влизаме в една зала. Идват едни салати. Едни домашни неща, братле. То ме заведе се едно, влязохме в Нарния, братле. Влизаме в Нарния, брат. Да. И седим и цяла вечер, буха и раки. А, така. Леле. Да обича ракия, тази ракия ние от него. Аз това ти казвам, братле. На такова, да те заведе той. Ти кажа, ела сега, карвате в Нарния. И е такова супер айляшко, нали? И си лафихме за какво ли не, братле? За актьорство, за Америка, за всичко. Е такава среда, братле, с домашните салати, с ракиите. И е... Аз това ти казвам, бе, такъв подарък. Е, да, гот. Емоционален такъв разговор и го помниш след това и ти седи. Да. На мен подари и ракия. Ето. И ми... Трябваше да пием от... За четвърти път. Трябваше да пием от нея. Не, обещал съм му, че сега играя в някакъв сериал в Netflix. И съм обещал, че когато спечели награда за актьорската си работа в сериала, който играе в Netflix, ще допиеме тази част. На кой дадохме да пие? На Боби Трубото. Да. На Боби Трубото. Обещал съм, че ще я допиеме с Митко, като дойде. Еми, айде. Тая ракия. Ако вземе награда. Ако не, е тук имам уиски, вино. Докато не вземе. Докато не вземе. Това е неговата ракия в залог стои там за неговото изпълнение. Вземе ли награда, пием. Да, копале. Братле, много съм щастлив, че си останахме с тебе приятели. И че тръгнахме по света. Спокойно му лука. Тръгнахме по света да обикаляме. Обикаляме по принцип ние. Обикаляме България с жените. Аз, ти и нашите жени. И обичаме да пътуваме заедно и да се забавляваме. И да си изкарваме хубаво. Тук даже това лято ходихме заедно на ръба в Египет. На ръба на Африка. Ръба на Африка, брат. Стигнахме на ръба на Африка, да. Имахме невероятни изживявания там. Това си го монтирал мега куцу, но да. Това, първо не трябва да говориш така, сега ще ти кажа защо и ти не трябва да се смеш. Ето вече сме в Египет, как така, при положение, че сега току-що тръгнахме. Само ще ти кажа, че... Това е Бондо, не, това е Мидо, върни, това е Мидо. Върни! Ама не, това искам да го пусваш, върни. Как играе кючето. Ето, това е Мидо, слушай. Това е Бондо. Това е Бондо. Спри да пипаш, бе! Айде бе, дули, бе! Готов, спри! Спри! Това е Бондо. Това е Бондо. Кажи Бондо, за Бондо. Бондо правеше гимнастика. Аквадим. Аквадим. Да. За нашите жени всяка сутрин. Ето ги. Ето ги там, да. И ние бяхме много горди с жените, защото жените ни имаха една игра. Your Hole, My Hole. Your Hole. My Hole. Ние стоиме, копале, аз и Анди сме легнали точно където са камерата, очевидно от тук, отзад на една тревичка, ето там. И то няма плаж в Африка, там къде сме ние. Ами ръб. Ами има ръб. Да. Буквално ръб 20 метра надолу и после вода. И ние с Анди сме го кръстили това место, ръба на Африка. И ние лежиме там с Анди и Лешо, пиеме кафета, ръба на Африка.
И чуваме по едно време, той ги вкарва жените в водата и вика, ай, let's play your hole, my hole. И аз стръхнах. Викам, как ще плейвате your hole, my hole с жените ни, бе? Викам, как твоята дупка, моята дупка с жените ни, бе? И се обръщам и това ги гледам фанал палците на жените. Да. И вика сега, отваря your hole и слагаш тука my hole, your hole, my hole. И аз копале съм такъв, викам, а добре, това няма да е нищо безобидно, по моето време чувам your hole, my hole, your hole, my hole, faster! Викам, не, и страшках Анди, викам, Анди, ние имаме проблем африкански, брат. Нещо стана. Да, викам, стани, нещо стана, викам то. А в целия комплекс няма жени. Има само тези, които ги виждате, да. Това са само туристи, туристи жени. Там жените не бачкат, само мъже. Смрад от мъже. Смрад. Всичко е мъже, бат. И само нашите две бели жени копеле и тия точат лиги и само чувам your hole, my hole и получих уртикари. Разбираш, викам край това, викам го заклах тук на негова територия, your hole, my hole. Най-интересното нещо за Бондо беше, че Бондо беше плешив, къдръв, на път, с къса коса и дълга, добре, и дълга коса. Това всичко се намираше на една глава, брат. В смисъл, той беше, да, буквално беше плешив тук, да, но с дълга коса. Той е плешив с дълга коса, къдръв, но на път. Ние с Анди не бяхме виждали такова създание. И аз бях Анди, това знаеш и кой е? Това е клон на Кръсти. Клон на Кръсти. Семейство Симпсон. Семейство Симпсон. И направо припаднахме с Бондо. Бондо, Бондо после се оказа страхотен пич. Ай, той се оказа, може би, най-големия пич. Да, Бондо се оказа много голем пич. Дай напред. Ето тук мога да видите обаче, а тук кючек от Аржентина. Тук някой потъва. Тук Мидо? Говорим. Ето го Мидо. Мидо. Ето, ето го Мидо. Спри, да. Ето това е Мидо, това е жена ми, жена му и Бондо. Бондо. Не е ли странно? Your home, my home. Your home, my home. Нашите обаче угаждат на всичките им номера. Мидо идва при нас и ние опитаме как се казва, той вика Мидо и ние Митьо! Ние Митьо сме разбрали с това. Да. Изобщо не знахме с кава Мидо. Ама не, как той, той не казва Мидо, защото ти го казваш Мидо и всички разбираме, че е Мидо. Но той, но той казва Ми. Да. Да. Мир. Ние два пъти, три пъти, сега не мога, пет пъти да те питаме как се кажеш. Мир, Митю. Митю, Митю, там, татък, като е Митю. И той се обръща и не го засягаше това, защото той си мисли, че има акцент при нас също. Да, да, да. И си мисля, да, а те е Мидо, Митю. Митю, да. Ние го кръстихме Митю. Митю и Бондо, който викахме Бандо. Да, Бандо. Защото, ние... в смисъл, ние знахме, че е Бондо, ама му викахме Бандо, защото така. Защото така. Той е такъв, но Бандо. Бондо и ние така, окей, Бандо. Окей, няма проблем. Тавана беше, когато дойде един сервитьор и го питахме как се казва, той каза Сен. Сен. И ние бяха такива, Асен. Ти се казваш Асен? И той обаче вика, yes. Yes. Асен? Асен. Момче се казваше Хюсейн. Да, но той каза Асен. Асен. И бяхме Асена, ясно, и после беше пред цялото време копале. Влизаш в този огромен комплекс и някъде от ръба на Африка чуеш двама българи. Асен, не! Две кафета! Ту кофи! Ту кофи! Или както, или както, Ян, или както да, Янчето поръчва. Уатерфор. И дори египтяните и се подиграха на английски. Да, това, това е много странно, защото с египтяните не мога да говориш на чист английски. Да. Трябва да говориш на тяхни английски. И, който е Waterford. Да, и смачкваш своя английски, изобщо забравяш за правилен английски, само такъв английски, египетски. И ние тогава се базикахме с Яна, че всъщност, защото той се подиграваше, че каза Waterford, и ние казахме, че тялото е едно село и сега за първ път говори английски, и че расла само с козите и че там е практикувала английски. Да, че е учила английски от Fox Kids. Да. Клини не глупости, да. Беше уникално изживяване с теб, между другото. Анди, благодаря, че ми беше на гости. Копали, изкарах си невероятно. Много ми харесват историите ти, които са все по някакъв начин навързани, копале, в живота ти едно след друго. Така че само си представи какво следва, брат. Само си представи какво следва. Желая ти страшен успех, ще го имаш. Заедно сме. Заедно сме, ще направим, брат. Не е търпение, съботата да тръгнем, отиваме във Варна на дискотека, си изкараме невероятно. Благодаря ви, че гледахте при Тото. Днес на гости ми беше, бъдете готови, Анди!